Може ли някой от рецепция да дойде да ме полюля малко? Оф! Къде си, къде си? Ма няма да ви кажа къде съм, бе. Вие луди ли сте някой да вземе да дойде? О, супер! И слънце пекна. Мале. Чок ги залитет. Идеалка. И като ми кажат моите приятелки, не мога без него. Аз не мога без вода, без пари, без слънце. Къде викаше ходиш октомври? То вече е студено за море. Чувате ли вълничките? Е така, ако може да ми почва всяка неделя. За Рита. Този техния зехтин е пълно помрачав. Мога да имам само приятно зехтин и сол. Цял живот. Разбира се с винцо. И цените са нормални, сега има някакви намаления. Не са някакви стресиращи, където му наплачиха, че било много скъпо. Както сега да бъде дали боцка. Боцка. Това е да си имаш палма. А ние сливи за ракия да има. 65 цента за малка бира. Това се направо без пари. Литър. Само забележете. Стъкло. Аз докато отида до хотела и ще пее вече моряшки песни. Че хотела някъде там. Аз съм тук. Не знам за къде слага тази коледна украса. Аз още не съм готова. И бирата си изпих, и водата ми истина. Много яко! Залезите определено са моето любимо нещо. Сега изпиеш бирата с кеф. Ами кажете, възможно ли е? Да скъсам някой на джаги, мале. Mamacita, ¿cómo está? Един с място, моля. Тук съм. О, изкъпък са с абсолютно врял душ. Не е крем пенсионерската. Без това се знае дали ще живее до пенсия. Така че... Юрган парти, беби. И си викам, къде ще ходиш? Аз се стои тук на тираста. Мързима. Изморена съм. Като Юрганено парти. Не е бис. Он отида за изгрева, така че пия си кафенцето и поемам някъде нататък. Да, знам, много е вкусен. Така, сега отиваме. И там. Ама не се дръжте като мисирки, опитвам се да ви дам хляб, споделям си закуската с вас. Чакайте, айде мъкам.
Предполагам направо кокосова вода тече от тук, ама не съм сигурна. Почна да вали. Това е толкова сладко. Писаното от живота, искаш да се му убиваш ли? Не дей! Не дей, много са бързи. Това пише забранено за хора, но тъй като аз не се чувствам. Човека съм много по-специална. Предполагам, че не стрелят на месо, ако не е лобно място и биза. Надявам се това да е пътечката, защото друг вариант нямам. Не знам как така се оказвам в чужди двори. Мамка му не е от тук, трябва да отида там някъде. И си да се пречукам като нищо. Още малко, още малко. Прекрасни. Майната му. Важното е, че намерих пътечка и се трябва по най-бързия начин, като планинска коза, да се спусна надолу. Но не паднах за сега, което е вола. Само да ви покажа къде бях. По тези чукари. И сега обратно. Сервитьорката ми предложи някакво меню за 13 евро. Като имаш включена напитка, хляб, айоли с маслини. Грация, thank you. Салата основно за 13 евро. Бас. Оставам тук да... Вижда сега един и ми намигва. Викам това какво иска. Аз сега се обърна да погледна, този човек има тикове на окото. Така стават обърканията. Колко що ми бил голям. Не бях вкусен хляб. Мама мия! Сега от тук отивам тук. И после летището е ето тук. Но преди това ще ида тук има едно островче долу, Ферментера, бла-бла-бла, нещо такова си. Не, Ферментера, дайте го. Утре ще ходя там с ето това корабче. Цък. Това предполагам съм аз, бабушка. 2:10 и ще се возя 48 минути. Чао! Малката главничка. С си бих седнала някъде на Припек за едно бързо кафе. Оле, тази сграда е уникална. Много се радвам, между другото, че не съм от тези момичета, които като видят Сефора в някой град изпадат в някаква луда дива радост. По-скоро сега, ако видя някакво малко кръчме, аз бих изпаднала в дива радост, ама Сефора не. Какъв красив селкъм. Аз към селкъмите имам емоционална привързаност. Погледнете, как да не заживееш тук. Коя си ти, Вердерей? Възможно ли е толкова сладка? Възможно, естествено. Определено стария град има много повече чар, отколкото Сан Антонио. Това дърво е уникално. Между другото нещо е такова, ама направо перфектно ме устройва. Или е тази черната. Едно от две. Цвят няма да подбирам, ама като размер, това мисля, че за двама човека. Изморена съм, бе.
звъна ли да питам? Жалко, че църквата е затворена. Утре ще дойде пак. Видях някакви хора и просто вървя след тях. Значи тук просто е уникално красиво и препоръчвам на хората, които имат половинки и са романтични, да ги доведат тук. Идеалка е. Мисля, че не остана вратичка или прозорче, което да не съм снимала, което ме навежда мисълта, че е време да спра. Човек си полива, чувам как пръска смъркуча. Си поливат цветията, баси кеф. Сега накъде? Всички пъти ще водят към чаша вино с тапас. То е ясно. Да видим къде. Добър вечер. Вие малко не се ли сте нормално тегло? Грохтите като Пепа Пик. А сте куче. Боже мой, стига да е. Той само ти подуши газа и пък. Не стига, че си дебело ми злобно. Еля няма пеле за един, ма какъв е този расизъм? Какво е това чудо? Ако цял живот искам да съм сингъл, какво няма да ям паеля ли? Fuck off. Една бърза закуска и кафенце преди фериботчето. Лелето от пазара. Отива на круиз. Всъщност не знам дали ще ходя на круиз, трябва да си чекна билетите. Обаче изгрева. Пак съм го изпуснала. Пак е бил вау. Аз, както винаги, ходя с турбичка. Вътре имам лосочната бира, вода, чорапи и мокри кърпи за лице, гаси ръце. Значи няма такова момиче като мен. Хората биха си взели най-хубавите чантички. Така, аз бате, дай тук една пазарска търба и ръгай вътре, какво да видиш. Корабчето ми идва. Аз, както винаги, се разправям с моите момщини, понеже съм си купила билет. На цената на местните, аз бях толкова щастлива, че съм намерила един билет и какво се оказало. И сега се опитам да ми оправят, да мога да ми дадат бординг пас, докато си пия кафето. Ванини истории. Титаник. Ох, тук е много хлъзгаво. И мокро. Пак ли отивам при капитана? Окей. Няма време. Така. Абстрахираме се от факта, че 4 дни съм се резала. Фокусираме се върху стария град и фери. Пак на випа, ама този толкова пари нормално.
вода. Искам да съм делфин. Много са яки. Как са мятат. Като Гери Никол. Значи, ако някога в живота му духа вятър, искам да е такъв. Някакъв кораб. Sorry. Така, сега пристигнах. И тук що си наех полело под нам, само трябва да си го взема. И... Така, розово е, нека да видим. Не може да не спра да отбия да ви покажа този прекрасен нар и тези маслинови дръвчета. Опитах се да ви закрепа някъде, за да мога да поснимам малко повече, но няма как, така че продължавам си върта педалите и да се наслаждавам. Така, сега да видим на къде да поемаме. Между другото, в това видеоце просто ми е целият пенсионерски живот. Една кола, два кактуса, една къща без покрив, така много се не дръвче, един нар и аз съм си харча пенсията за хляб и кисело мляко с кеф. Какво правиш ти? Ела да те видя, сладко кученце такова. Ей, това му се вика дълбоко оран. Според Дион Игнасио, това са неговите 6 акра маслинови дръвчета, които посади. Това е малката рибарска лодка, с която си лови баламут. И това му е кактусовата градина, от която си прави... Какво прави? Да знам, какво кактуси. Паркирам звяра тук и отивам да разгледам набързо. Дам от някъде студен набира и да продължавам. Нещастните овце, които съм виждала. Не стига, че сянката е мерехава, ами някакво да пасат. Няма, той има само камъни тук. И както си. Ела да си поговорим. Кам! Яла! Нека да не друсам, а поне звънчето работи. Мръдни де! Изчезвай. Бързо. Искам да мина. Мръдни. И аз не знам къде съм. Но не ми пука. Само знам, че трябва да имам още час и половина да се помотам. И да връщам този яд. Тупка до тупка. Така, сега какво трябва да гледам? Тук не знам. Нека да не падна. Случайно, ако BBC нямат преди да изпратят репортер място на събитието, да ми се обадят. Няколко съвета, понеже не знам докъде ще ми издържи батерията, както винаги. Всеки вика... Всеки вика... Хой биса! Емана, дойдох на Ибиза. Какво се оказа? Че това колело по тези коларски пътчета даже и на ебана се превърна. Още малко. Така каза GPS. Важното е, че звънеца работи. Каквото майка ви и баща ви кажат, няма как да избягате от него. Си загубено дете. И аз викам, как да съм загубено? Аз няма някъде да съм отишла и да не съм се загубила. Но то така е по-сладък живота, иначе пък представяш си да ходиш само по царски пътища. Изключвам, че с малко
Трябва да пристигна на локацията. Я да видим. Ау! Въй, каква красота! Дали ще им време да изпия една бира тук? Пищат си. Много якичко. За какво го заключвам? То е толкова изподрънкано, че не знам кой ще се вкарва дали още да го подключва. Ама къде съм спряла, на завой? Умница! Защо пък да не спра по средата на нищото, за да снимам тези розови солници? Мисля, че го намерих тук само. Май съм на правилното място. Да видим. Да. Значи оставям ви, защото искам да се насладя максимално басейна много малко време. Вижте там солта, далечината. Баси якото. Ледена кралица. Между другото, в Ибиза са едни от най-красивите магазини. В следващия път идвам тук с мотор. Това е спирката точно срещу порта за летището, а това ми е зеления сок от спанак и ябълки. Няма да се качвам, оставам тук. Не е честно. Следващия път.